Омага. Сбадилча. Здравейте, хора. Къде си? Аз съм в другата стая. Омага. Има бутон. Чакай, не баря нищо. Вече излязох. Не баря нищо, бе. Шет, излязох от тъпата стая. Чакай, не баря нищо. Стой там, идвам. Познай Бодилчо. Демил Гейминг. Да, се казвам Бодилчо. Не, извинете, хора. Аз излизам за малко. What? Как лагна? Лакна. Идвам като спрелаки. И хора, вече сме при Демил Гейминг. Демил Гейминг има нов скин. Ох, бе. Ей. Шманяк. Ей, ама ми трябва кучета, бе. Па. Чупи вратата! Ево я аз чупа. Не, чакай, аз ще щупа, гледа. Аз съм кракерче. Ей, хакер такъв. Защо я чупиш? За да слезе за блокчета. Дени, нали знаеш, че първо можеш да си крафтиш от... Да, сега се досети. Да сега да бяхме там. Рум 3. Студентка е да. Студентка е така, когато с пистолет, виж какво се дава повлякла. Идеалното студентски град. Път страшното е там. Моля се, отиди да си медицинската чака. Fuck you. Easy peasy, френско изи. Ето блокчетата. Аз вече взех. Я имам 8. Които минут. Фък. Минавай! Айде, минавайте! Фък. Фък, бе! Не мога го мина. Дай. Дай, бе, Дени. Аз мога да ти го мина. Дай, бе! Това. Ей, това е като на Minecraft Story Mode. Ей, тук има едно такова. Дени, къде си? От другата страна. Как? Качи се в Майнкарта. Сега излез. С кока излизаш. Знам. Не съм. Баси. Добро. О-о. Спукана ти е работата, момиченци. Шет, бе. Умра Юстина, немой да ме жалите. О, фак. Скършите ги чашите. Опа. Умра Юстина. Бате, що не ме чакаш? Пасам на джамп. Ти си ходиш е така. Айде, идвай. Скършите ги чашите. Кръвното се успокои, госпожо. Минаха. Интересното е, че другото Давай, скачи. се е повлияло. Така, браво на тебе. Седнете да не притесняваме човек, моля ви. Как се стигна до това положение с Има някакъв бутон. Приехме го с кръвно 220 на 200. Опа. Не знам. Добре.
Както си стоеше вкъщи, изведнъж му стана лошо. Не е приел някакви медикаменти? Не. Само чай. Един. Помага. Билко. Закусвахме и изведнъж падна. Много интересно. А как го отваряш? Само, че така е вече от няколко часа. Албе! Албе! Как отваряш и водите Ало, на ти? Златко! Ела, моля те. Не. Как? Заповядайте тук. Къде е бутона? Викате и друг специалист. Няма бутон. Ало, не се притъпи. Няма бутон ли? Не, няма. Идвам с колежката и ще преценим какво е положението. Добър ден. Бати тук изглежда се едно етрилия. Така вече 4 Опа. часа. 4 часа? Да. Това Кирилова непременно трябва да го види. Ало? Шоковото. Сигурно какво излиза. Моля ви, трябва да го видя. Успокойте се. Моля ви, само да му държа ръката. Не, моля ви. Седне. Изследва на медицинска територия. Идвам. Много е страшно. Ела да погледнеш какво става. Давай, отвори вратата. И бутона, бе. 25 години стаж имам. Повече го не съм виждал. Трябва да звъна на Маринова. От военна. Не си. Да джъмпим. Ела. Ай, като се фаща една линейка, идва и насам. Такова нещо не си виждал. Маринова тръгва и веднага няма да... След това знаеш колко е лесно? Не. Виж са. Госпожо? Ама и вашата ми не е лесна. Как ми не стане толкова зле? Не, Чакай. нищо не ми е добре. На сърцето. Сега трябва да джъмпим. Бати. Къде си? Мини през вратата. Ама гъбе. Падна. Искаш ли да го улестия? Защото ли са хакерче? Виж са. Чупиш е тази стълба. Имаш я. Слагаш я тук. Чупиш е това. Чакай. Къде е вратата, бе? Там бе. Мама ти, бе. Мама ти да... А, така. Аз качих преди теб. Закон последните 20 години. Ти за партия ще ми говориш. Аз съм Драгер Чеканов, бе. Се лева, господина, за да не се караме. Това е. Никакво уважение Мина ли го, бе? Не. към авторитетите, към институциите в тази държава. Авторитет спрямо непозволено място. Аз бах ти как паднах. Баси лагващия телефон. Заради лошия човешки материал. Баци ти! Давай ти. 30 лева, пък аз нека да съм лош човешки. Стой там. Давай, скачи. Може само 10. What? Защо скочи така? Не, това тука. Ох. Къде, бе? Това ли, бе? Да. Не като безориентирани, бате. Аз паднах. Ще ми се можеш работа тогава. Малко светлинка. Давай ти. Мина ли го, бе? Да. Изрод. Давай, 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 ще го видиш. Сега трябва да се качиш върху стълбите. Той го вида. Баси, леда. Бати джумпинга. Бати джумпинга. Чакай. Баси джумпа. Гледай, бат. Изи пизи. Аз паднах. Кажи го на мене, тук бати страните. Събуди се 5 минути по-рано. Сега Нескафе Класик е с 20% повече. Не! Не чупи леда, бе. Да, там беше бати на... Не успяват да ми помогнат. Трудно. Разчитам на Дулколакс. Капки и таблетки. Дулколакс действа през нощта, като осигурява надежда. Ема на 15-та, на 14-та минута и нещо свършил клипа. Окей. Дулколакс. Надежно облегчение на сутринта. Лекарствени Как го мина, бе? Лесно е. За възрастни деца съдържа Шиком се много е трудно. За възрастни деца над 10 години съдържа необходим преди употреба почти високата. Увредени и безжалостни вкуса.
Иновация от Шварцкоп. Новия SMD Preparer. Първият Комила! Фак. прониква в косъма на дълбочината от 10 слоя. За до 100% Има зомбите. обновена коса в перфектно състояние. Така че Бах ти потече вода. Шварцкоп. Професионална грижа за вашата коса. Пиете антибиотици. Готовите да замените температурата с разстройство. И аз. Това не е забавно. Дори и съвременните антибиотици могат да причинят вреди на чревната микрофлора, които да се проявят до 8 седмици след спирането на антибиотичната терапия. Вземи Линекс. Чакай, бе, бързай. Съдържа живи или утилизирани бактерии, които възстановяват баланса на стомашно-чревния тракт. Чакай, брат, потом. Чувствате добре. О май гад! Още от първия ден. По-голяма опаковка калиакра? Да, наистина. Чакай, стой там. Не мърдай. Не мърдай, стой са. С 100 грама повече. Ай, погледай колко хилт съм. Той я... Толкова сигурен. болки в корема. При свиване или спазми. Нощ-бар. Не мърдай, Ема. Болката. Нощ-бар. Лесни за гълтане. Без горчив вкус. Продукт за възрастни преди употреба. Айде бе, ба си тъпя телефон. Виждаш топлината на огъня. Прохладата на вятъра. Сега да ще пълни. Свежестта на водата. И богатството на аромата. Представяме ви нефилтрирано. Аз искам броня. Имам половин броня. Без филтрация са запазени пирани дрожди и естествена мътност. Аз го бих. Вкус. Видим и вкусно око. Нефилтрирано. Видим и вкусно пиво от Камица. Ти имаш броня, бе? Да, от него. Да, бе. Виж аз какво имам. Ти си бе най-тъпата броня. Температурата, кремата и главоболието. Комплексната обогатена витамин С формула на Фервекс осигурява Това къде се намира? Айде. на мастинка и гриб. Фервекс за възрастни и Фервекс за възрастни с вкусна малина. Лекарствени продукти без лекарско предписание за възрастни и деца над 15 години. Съдържат парацетамол. Преди употреба прочетете листовката. Бах ти. Я чай, стой. Вземи плафон с сензор за движение. Не, аз ще направя по по-лесния начин. Комбакс. Не, нищо. Много идеи. Ей! Да. Японската сила ви идва на помощ срещу болката в гърба. Нещо доста често. Пронзи термотерапия лекува болката в мускулите. Не, май гад! Какво те бие, бе? Загряващите пластири Пронзи термотерапия. Майко му, какво стана, бе? Този как се чувате? 16 плюс 25. 16 плюс 25. Ето тук пише 16 плюс 25. Колко е? 41. Аз ще пробвам 41. Ако обра, ще съм... Чакай, не влизай. Може ли да го прислушам? Не дей. Сега ще правя на герой. Гледаш? Такова нещо дори в мен. Ще умра. Мисля, че имаше един подобен. Умирам. Супер. Около Чернобил. Там май ставаше друго животно. Госпожо? Да. Искам да ви поздравя. Може да има изключителни нива на тестостерон. И сега какво правим? Пъти над горилата. То колко е? Значи е добре. Така ли? То си е 41. Не, чакай. Той винаги ли е бил Да. така... Да, 41 е. С такава... Елате. Погледнете. Вие това ли гледате? Умрях. Какво друго? То всичко друго си му е наред. И черни дропи, сърцето... О, в писта ми. Преците. Но този феномен... Хора, това ще бъде за края на клипа. Има се убие нещо. Това ще бъде за края на клипа и чао!